И добро утро, дами и господа, и добре дошли в днешното видео. Днес съм ви приготвил първа част, защото ако се време 100 лайка пускам втора част от абсолютно всички забранени епизоди и сцени от Спонж Боб. Дайте палче нагоре, хайпнете видеото, моля. Абонирайте за канала, цъкнете камбанката и нека покажем на YouTube, че този канал е жив. Така че време е да започваме и с клипа. Започваме се с епизода Риф Блауър или Духалката за рифове. В този епизод няма нищо чак толкова скандално, цензурирано или премахнато, но около него витае доста дезинформация, която трябва да се изясни. Епизодът е уникален за поредицата, тъй като е много по-кратък от стандартните 11 минути, едва 2 минути и 50 секунди. И в него няма абсолютно никакъв диалог. Първоначалният слух беше, че епизодът е трябвало да бъде стандартните 11 минути с диалози. Но по време на продукцията техниката за звукозапис се счупила, не успели да запишат гласовете и се наложило рязко да скъсят времетраенето. Забавна историка, на която много хора повярваха. Поне до 10 юни 2022 година, когато бившият аниматор от екипа Джей Лендър написва в Twitter, че епизодът винаги е бил замислен просто като продължение на пилотния епизод Help Wanted или Търси се работник, това е първият епизод с Спонж Боб, защото пилотният епизод беше около 8 минути. Така че им трябвали още няколко минути, за да запълнят стандартният 11-минутен слот. Това се вижда и от ранните работни записки, където първоначално заглавието на епизода било просто Pilot Extension или разширение на пилотния епизод. А причината да няма диалог е, че това кратко филмче все пак се водил официално отделен епизод, а правилата на гилдията на актьорите изисквала да се заплати хонорар на озвучителите за всеки записан епизод, без значение колко е дълъг. Този втори хонорар щял да струва около $2500 по това време, което за толкова кратко филмче просто не си струвал, особено за чисто ново шоу. Затова решили да няма никакъв диалог, така че да, не е толкова забавно като историята с чупената техника, но пак е интересен факт. И все пак епизодът има изрязана сцена, в която духалката на Спонж Боб подкопава основите на къщата на Сепия и тя се срут. Чай под купола. Има неизползван детайлен кадър с сухата уста на Спонж Боб по време на сцената с "Не ми трябва". Няма официална причина защо е отрязан, не изглежда чак толкова зловещ в сравнение с други използвани кадри, но може би просто са решили, че прилича на нещо друго. Русалмен и момчето Октопод. Подобна история. Премахнат е детайлен кадър, в който Спонж Боб носи поничка на пръста си. Основно няма официална причина, но вероятно са сметнали, че изглежда твърде двусмислено. Епизода забавление. В ранният сториборд, когато дават кепчето на Плантон, той пита Спонж Боб и какво правим след като ги застреляме. И се прави, че стреля с кепчето като с пушка. В готовия епизод Планктон пита и какво правим след като ги изядем, и макар че все още държи кепчето като пушка, не се прави, че стреля. Общо взето, това е било изрязано, за да се избегне вайленс политиката. Епизодът Страхливецът Спонж Боб. Има неизползван близък кадър на Спонж Боб, който гледа втренчено към екрана с обърнатата си глава. Трябвало е да бъде финалният кадър на епизода, но е махнат, защото са го сметнали за твърде плашещо за децата. В Великобритания дори изрязоха сцената, в която Патрик му бръсне главата. Направо прескача от стола на браснаря към момента, в който вече е с костюма. Честно казано, британският вариант ми допада повече, защото без да виждаш какво прави Патрик, финалната изненада е още по-силна. Епизода Умирам за пай. Сцената с операцията на откритото сърце е била малко по-дълга в сториборда. Като Спонж Боб всъщност се опитва да спре кървенето
честно, направо се чудя как изобщо тази сцена влезе в официален епизод. Шеги за катерици. Има неизползвана рисунка на зъбите на Санди от момента, в който Спонж Боб се вдъхновява за шегите си. Вероятно е махната, защото изглежда малко зловещо, тъй като в готовия епизод сцената я има, но като нормална анимация. Този епизод събра и доста критики за начина, по който представят дискриминацията, тъй като морските обитатели се държат зле с Санди, но доколкото знам, никога не е спиран. Отлагане. Този епизод има няколко отрязвания. Първо, кратък момент, в който Патрик маже гърба на Санди с плажно масло, защото изглежда сякаш и разкопчава сотиена. The fuck? Сцената, в която Спонж Боб си мечтае да вземе книжка, беше отрязана заради истински кадри на катастрофиращи състезателна кола. И най-странното, сцената, в която Спонж Боб тренира, също беше махната. Нямам никаква представа защо. Може би цензурата реши, че онзи нос прилича на нещо друго. В по-новите излъчвания обаче май са върнали всички тези моменти. Моряшки език. Трябвало е да има сцена, в която Спонж Боб казва да се таковаш, а Патрик отговаря и ти си също. Или по-скоро да се плющиш и ти също. Да се ебеш и ти също. Докато играят на змьорки и ескалатори. Махнали я, защото псовните били твърде лесни за разгадаване, макар че според мен това важи и за част от репликите, които останаха. Когато записвали епизода, първоначално накарали актьорите да ползват измислени псовни, които после да бъдат заглушени с бипкане. На актьорите обаче им било трудно и накрая им позволили да си псуват истински. Според Том Кени, гласът на Спонж Боб, оригиналните записи без цензура още стоят в архивите на Никелодиан, но едва ли някога ще излязат на бял свят. Изтекоха някакви аудиофайлове, за които се твърди, че са автентични, но хората са скептични. В интернет обаче има клипове, в които Том Кени наистина псува с гласа на Спонж. Hello, Patrick. Lovely fucking day we're having, isn't it? Why, yes it is, SpongeBob. This fucking day is particularly fucking lovely. Спонж Боб. Ловец на медузи. В сториборда монтажът с хващането на медузите е по-дълъг и има още две доста крипи рисунки на господин Рак, които крещи за още медузи. Епизода Куп Спонж Боб. Неизползвана рисунка на сепия е била изрязана пак, защото изглеждала твърде зловещо. Епизодът Just One Bite или Само една хапка. Когато сепия влиза в хрупкавия рак, първоначално върху пода се излива кофа с течност. Сепия се шегува с охранителната система, но се оказва, че течността е бензин. А робот пуска кибрид и го пали. Сцената беше изрязана няколко месеца след премиерата. Първоначално се смяташе, че е от уважение към жертвите от 11 септември, но през 2018 Винсент Уолър потвърди, че Никелодиан просто не искали да показват палене на бензински брид, за да не го повторят децата. Русалмен и Мускобой. 4. Сам Хандерсън разкри, че трябвало да има сцена, в която гражданите трошат мебели и драскат графити вътре в главата на Спонж Боб. Махната е, защото Никелодиан не искали да показват хулигански прояви, които децата да копират. Друга изрязана сцена е след като Спонж Боб казва на Патрик, че думата «ломбо» не съществува. Патрик първоначално се ядосвал и заплашвал. Искаш да кажеш, че не знам английски ли? След което стискал агресивно сепия, докато главата му се надуе. Сцената вероятно е махната заради насилието. Епизодът Снежни войни. Има изтрита сцена от снежното подземие на сепия, в която снежен човек бива измъчван и Приятели мои, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете едно палче нагоре, хайпнете видеото, абонирайте се, цъкнете камбанката, последвайте ме в Instagram. Това виси тук, не знам защо, както и да е. Също така, скоро ще има и нов тип контент, да не е само анимации. Както видяхте видеото за рекламите, което пуснах,
може да го гледате тук, някъде по екрана ще излезе, така че вървете да го гледате, дайте му лайк, защото там ако съберем 100 харесания, пускам втора част. Видях на който е достигнал, че му е харесал, просто въпросът е, че YouTube не го бута на много повече хора.